Много често ни търсят с въпроса до нас започнаха да копаят. Багери влезнаха, какво ще строят? Но буквално сме седяли и сме се молили някой да ни отвори кой въпросния коридор, в който ще търсим човека, който евентуално може да ни помогне с информация. И като казват хората какво ще строят до нас, те биха могли да проверят какво ще строят от тях. И биха могли това да го установят още на много по-ранен етап, преди да сме стигнали до багерите. И спадаме в тази ситуация на анимационно филмче, в която ние тичаме по стълбите от кабинет на кабинет. И докато тичаме по стълбите, вече имаме издадено разрешение за строеж и построена сграда. Една от критиките ни към бюджета беше, че няма заложени достатъчно средства за отчуждаване на площи, които са предназначени за паркове. Тоест, има ли изобщо такива? Добър ден! Днес сме тук с Веси Александрова, колегата от Общински съвет, с която вече сме втори мандат общински съветници, и темата, която сме избрали да говорим днес, е така от по-сложните, свързана с градостройството на Пловдив и по принцип градостройството принципно, и искаме да изясним според нас някои така теми, които може би не получават разбиране в обществото, свързани с какво е подробен устройствен план, какво е общ устройствен план и каква е ситуацията в Пловдив по отношение на има ли ги налични, виждат ли се може ли да ги намираме лесно така наречените подробни устройствени планове ПУП-ове, и общо взето какво следва от това или какво не следва в случая. Здравей, Веси! Здравей, Габи! Здравей, Веси! Първо започваме, не знам как да го структурираме, като може би трябва да обясним набързо какво е подробен устройствен план и каква е законовата рамка по отношение на тяхната достъпност, така публична достъпност, и какво се случи в Общински съвет в следните месеци, може би мина от тогава, или може би месец и половина, както внесахме наше предложение, да обясниш набързо какво се случи и каква беше нашата мотивация да внесем предложението, което внесахме преди месец и половина. Сега първо да обясним наистина какво е подробен устройствен план и защо има значение и как това нещо интересува хората в Пловдив. Защо е важно? Да. Много често ни търсят с въпроса до нас започнаха да копаят, багери влезнаха, какво ще строят? И спрете го. Също. Спрете го. Да. Тази неяснота какво ще строят, тази възможност да се спре или не, всичко това зависи от предвижданията на общия устройствен план, след това на подробните устройствени планове и разрешенията за строеж. И като казват хората какво ще строят до нас, те биха могли да проверят какво ще строят от тях. И биха могли това да го установят още на много по-ранен етап, преди да сме стигнали до багерите. Започвам по-отдалеч малко. Общия устройствен план е нещо като, така да го наречем, конституцията в градоустройството. Той дава общата картина, как ще изглежда града, какво зониране има в този град, как, примерно, това ще бъде индустриална зона, това е суперцентър, тук ще бъдат само сгради до 3 етажа или до 5 етажа. Това е зона за вили, за малки къщички и така нататък. Това е зона за паркове. Това е зона за озеленяване, за паркове. Той дава общата концепция, как да изглежда града. И след това във всяка една такава зона, всеки отделен парцел си получава вече собствен устройствен план. Това е така нареченият подробен устройствен план. И когато питаме какво ще строят до нас, първото нещо, което може да направим като граждани, е да отворим сайта на Община Пловдив, да отворим регистъра на одобрените и влезли. На теория какво би трябвало да можем да правим. Точно така, на теория така. Да. Така трябва да подхождаме. Отваряме, намираме подробния устройствен план за парцела до нас. Той би следвало да е в този регистър и вътре да видим, че се предвижда, да кажем, 5-етажно застрояване, разположено на 800 квадратни метра площ. Примерно. Това е възможно да го намерим в регистъра, ако този регистър се попълва. Установихме проблем, установихме празнота в този регистър. И дори ние, като общински съветници, които на ежедневна база търсим някаква информация, защото граждани ни питат какво ще се строи тук, какво ще се строи там,
Когато се налага ние да търсим информация, ние нямаме достъп до тази информация, защото регистърът е празен. Да, Той е с забавени качвания. Последното, което беше качено като подробен устройствен план, беше от 27 март 2023 година. 2 години назад. точно така. И отделно този регистър трябва да има и регистър с строителните разрешителни. Това всичко е по закон. И ние като общински съветници, които по принцип по закон за местната власт и местното самоуправление имаме право да получаваме всякаква информация от администрацията, дори и ние, да не говорим за гражданите, които нямат връзка всекидневно с администрацията, дори и ние изпитваме огромни трудности да се запознаем с който и да е документ, свързан с градоустройство на Пловдив. Така е, защото когато това трябва да е публична информация в публичен регистр, е лесно от компютъра вкъщи да си я намериш, ако беше качена. А когато я няма, ние като общински съветници, което вече гражданите го нямат като правомощие, те наистина тогава трябва да се обръщат към нас, а ние като общински съветници пък да ходим до администрацията, да си оговаряме час за среща, в този час за среща да обясним за какво сме там, оттам да ни обяснят, че преписката в момента не е налична, защото еди къде си, ние да се местим между отделните сгради и отделните кабинети, за да стигнем до тази преписка и накрая да ни кажат, да, може да я погледнете набързо, не може да се снимате, не може да дадем копие. Вижте си, я снимайте си, неведнъж сме изпадали в тази ситуация. Това, което миналия мандат ми се случи, дори аз не давам пупове, освен ако не ми ги иска съда. Помниш ли, че чухме такова изказване от представител на ръководството на община Пловдив, което беше абсурдно, защото тези документи трябва да са публични. И изпадаме в тази ситуация на анимационно филмче, в която ние тичаме по стълбите от кабинет на кабинет и докато тичаме по стълбите, вече имаме издадено разрешение да се строиш построена сграда. Така и аз това си го спомням, беше още по-брутално по време на COVID. С теб наистина обикаляхме на партийния дом, така наречения, знаете колко етажи са, където се помещава администрацията и сме вървяли по тези коридори. Нещо интересно, тук вече малко се отклонявам. Всеки коридор е с чип. В смисъл, на всеки етаж има чип, който ние нямаме, не можем да влезем и буквално сме седяли и сме се молили някой да ни отвори кой е въпросния коридор, в който ще търсим човека, който евентуално може да ни помогне с информация. И след като обиколихме тези етажи, казаха, че трябва да отидем в другата сграда. Абсолютно, да. И после в един архив, помня, за един случай накараха в архив да ходим. И това е всекидневно смисъл. Особено от миналия мандат беше още по-брутално, защото ние тогава се занимавахме и с процедирането на общ устройствен план, който е вързан. Нали? И за общ устройствен план може да кажем, че се прие изменението 22 ноември, нали? Това по-нататък може да го засегнем, но като цяло темата с достъпа до строителни и до градоустройствени документи е изключително проблемен. И това го засегнахме и с колегата Гюров в по-предния ни епизод, когато говорихме за плановете на община Пловдив да въведе географска информационна система, като идеята на тази географска информационна система беше да има точно такава информация, не само нали, всякаква друга, но една от основните части беше достъп до тези документи. И кажи после какво се случи преди месец и половина. Само да го обясня защо е важно. Нали? Всъщност ние няколко пъти го казахме, но тъй като сме 21 век, 2025 година, ние сме свикнали, нали, вече има и ChatGPT, има Google търсене, ние сме свикнали всяка една информация да намираме лесно На телефона. На телефона. Дори не на компютър, дори на телефон. Всяко нещо, което ме интересува по най-бързия начин. И се оказва, че община Пловдив изобщо не е в 21 век, нито пък е в 2025 година. И буквално трябва да ходим на ръка, на гише, от човек на човек, за да търсим тази информация, която един нормален гражданин, разбира се, не може да мине по този път, ние пък ще му дадат тази информация. Още повече те и на нас отказват да дадат като общински съветници и се борим да си търсим правата. Тоест, ние се губим часове, дни, за да достъпим една информация, която бихме могли в рамките на 2 минути да я намерим в регистъра, ако той беше своевременно попълнен. И изискуем по закон. Тук трябва да няколко пъти да повторим, че това по принцип е задължение, законово задължение на кмета. Така, и след като се оказа, че това законово задължение на кмета не е изпълнено, ние изпаднахме в ситуацията да трябва
да предлагаме решение, което Общински съвет да приеме, с което решение да възложим на кмета да попълни празнините в този регистър. Защото тези празнини, част от тях са от предходния мандат. Голяма част, в неговия мандат всъщност не беше публикуван нито един подробен устройствен план. И ние му казваме, буквално с това решение, трябваше да му кажем: кмете, ти не изпълняваш това, което законът ти вменява, и затова ние като общински съветници, понеже имаме нужда от тази информация, ти възлагаме своевременно да я попълниш и от тук нататък, моля, преди така добър да изпълняваш закона и да кажеш информацията в срока, който законът ти казва да го правиш. Нещо, което реално е толкова логично, че буквално не трябваше да се стига до Общински съвет и до решение на Общински съвет да се направи подобно искане, и съответно нашите очаквания на групата бяха, че това предложение ще е безспорно, че ще мине без никакъв проблем. И какво стана? Наистина, очакванията не бяха такива, защото решението е по целесъобразност е добро. Но разбира се, страда от това, че ние трябваше като Общински съвет, като законодателна власт, да казваме на кмета на изпълнителната власт да си върши работата. И аз съм убедена, че общинските съветници не го подкрепиха не толкова заради това, че не искат регистра на клубовете, а по-скоро заради самия факт, че обръщаме тенденцията, трябва да казваме на кмета да си върши работа. Самия факт, че това влезе в заседание на Общински съвет и, разбира се, обясненията, които давахме за тази необходимост още тогава, обясненията, които давахме в комисии, този въпрос е повдигнат така в публичното пространство и самата администрация се впечатли достатъчно, че на сесия на заседание на Общински съвет получихме обяснение от главния архитект, изпълняващия длъжността главен архитект. Важно уточнение. Да, тъй като все още не е проведен конкурс. Това е тема, която следим. Да, това е нещо, на което трябва да наблегнем, че все още имаме вече кой мандат подред временно изпълняващ длъжността. Да. Като тя всъщност обясни на микрофон, че вече са започнали да попълват регистъра с публичните... Почнали да се изпълняват задълженията. Почнали са да се изпълняват задълженията и да, към настоящия момент вече е доста понапълнен с подробни устройствени планове. Което реално е победа, нали? Нашите действия постигнаха това, че започна да се случва, макар и чисто формално предложението да не беше прието от Общински съвет. В крайна сметка ние предизвикахме ефекта, който целяхме, който да бъде наистина повече публичност на тези планове и повече информация за гражданите и за нас, естествено. И сега сигурно на всеки му е смешно как се борим за това да се изпълнява закона и как се поздравяваме за това. То наистина си е много смешно, обаче това са реалностите и мен нали, наистина ми се иска повече хора да знаят всъщност какви битки водим, защото тези неща някакси остават доста така нескрити в общественото пространство. Дълга тема, нали, по отношение на това какво всъщност ние правим като общински съветници, че не става въпрос само за това, че ходим на сесия и гласуваме предложения на кмета. Ние много често се работим по неща, които нали, някаква наша инициатива, които нямат общо с това, което кметът предлага на общински съвет да приема. Тук ме подсещаш за един друг аспект на подробните устройствени планове, да може да ги виждаме в реално време. Сигурно си спомняш, разбира се, че си спомняш. Сигурно и гражданите си спомнят пловдивчани. Имаше един проект на решение за парцел до гребната база, в който трябваше да одобрим поставяне на преместваеми съоръжения. Тоест, това бяха нещо като къщички за бързо хранене, будки, няколко на брой, 10 на брой. Предложението така принципно изглеждаше не толкова фрапиращо, но на практика, когато търсиш като общински съветник да вземеш правилно решение, което няма да се върне като бумеранг след време към теб, трябва да си изясниш цялата фактическа обстановка. И за нас тогава беше важно какво е предвиждането на този подробен устройствен план. Защото теренните там би трябвало да бъдат в зона за озеленяване. И тук има много важно нещо.
Когато се каже, че даден терен, даден парцел е в зона за озеленяване, всеки казва, защо се притеснявате? Този терен не може да бъде застроен, той е за озеленяване. Има една малка особеност. Този терен, когато е в зона за озеленяване, той трябва да стане по закон. Трябва да стане общинска собственост. Не може да остане частна собственост за озеленяване. Ако искаме това да бъде парк. Може ли да те допълня тук? Нещо, което съм видяла в времето, че хората най-лесно го разбират, е общо устройствен план, примерно казва, ето това място трябва да бъде улица. Ето това място трябва да бъде училище. Ето това място трябва да бъде парк. Такова е положението на този терен, че това място е подходящо за парк, за улица, за училище и така нататък. Това са еднакви по стойност в лицето на общината терени, които имат някаква нужда да бъдат използвани за нещо. И когато ти определяш един терен за улица, той трябва да стане общински. Когато определяш един терен за училище, трябва да стане общински. В смисъл, ако е частен, нали, това говорим. И също, абсолютно също важи и за терена за озеленяване. В някакъв момент той трябва да бъде придобит, да бъде отчужден в случая. По същия начин, за да може да стане парк. Като обаче тук е важно да се каже, че все пак частната собственост е неприкосновена и така нататък. Тоест ти не можеш цял живот ти да държиш този терен, ако не е твой, да казваш, той си седи, винаги си седи, той си е мой едва ли не. Точно така. И тук всъщност закона казва, след като вие от общината сте решили, че този терен, който е на Иван Иванов, Така. терен, след като неговия парцел искате да стане парк, и той не може да стои в този терен, вие му забранявате, не може да го държите твърде дълго този човек, да държи някакъв парцел, който вие сте определили, че трябва да бъде парк. И затова закона казва, като сте решили, че ще е парк, давам ви срок. Точно. Реализирайте го, направете парк. Давам ви срок да отчуждите, да вземете този парцел от Иван Иванов срещу съответната цена, да го изкупите от него по пазарни цени, но ви давам срок. И ако в този срок вие не го изкупите и не му платите на Иван Иванов продажната цена, то това означава, че вие се отказвате да правите парк там. И Иван Иванов ще може съвсем спокойно да смени предназначението и този терен вече няма да бъде за парк, а ще бъде за застрояване. Когато изтече срока, това трябва да се повтори много пъти, защото сме водили спорове и в общински съвет, и в зала, и с общински съветници, включително имало изказвания от трибуна, че тези терени имат срок. И в някакъв момент, като ти изтече този срок, ако не ги изкупиш, отчуждиш, означава, че ти се отказва тези терени да са паркове, по същия начин, който, примерно, някакъв терен е бил за улица и ти в някакъв момент... Като тук нещата са наистина двустранно, защо е важно да видим какъв е подробният устройствен план. Защото закона казва, че ти трябва да изкупиш от Иван Иванов този терен в този срок, ако подробният устройствен план предвижда, че това ще бъде за озеленяване и предвижда отчуждаването. Ако обаче подробният устройствен план нищо не казва и виси такава зона за озеленяване, но конкретният парцел няма подробен устройствен план, който да е предвиден за отчуждаване, то тогава този човек наистина виси в една неопределеност и не знае може ли да строи, не може ли да строи. Така че и от двете страни, и от страната на обществения интерес, и от страната на частния интерес, е добре тези парцели да бъдат регулирани с подробен устройствен план и да си минат по съответните процедури. И тук, нали, защо казваме, че е важно да имаме достъп до този регистър? Защото винаги при едни злонамерени действия би могло да съществува подробен устройствен план за отчуждаване на този имот, но обществеността да не знае, общинските съветници да не знаят, общината умишлено да мълчи, да изтече срока и след това да се каже, ние нямаме пари да отчуждим имота и затова Иван Иванов сега има пълното право да строи. И това е един от така големите рискове, които ние виждаме в Пловдив с последните оставащи така големи зелени пространства, които са отредени за озеленяване, които обаче в момента са в тази въздушна хипотеза, която висим. Не можем да разберем има ли пупове за озеленяване, тече ли им срока, няма ли, ако няма, какви са плановете, нали, защото в някакъв момент и за да пристъпиш към отчуждаване, да си
осъществиш намеренията да го направиш парк, трябва да си оправиш и документацията. Нещо, което, примерно, ние, които искаме зелени площи в града, искаме повече паркове, трябва да настояваме, естествено, да се случи и нямаме информацията. И разбира се, трябва да се предадат средства от бюджета. Тоест, тук трябва едно нормално планиране, което започва от подробния устройствен план. Така, и аз тук малко прескочихме, исках и други неща да те питам, малко прескочихме по темите, но това е нещо, което нали, ни прави впечатление сега, понеже другата седмица, тази седмица вече, в четвъртък ще приемаме бюджета. И една от критиките ни към бюджета беше, че няма заложени достатъчно средства за отощаване на площи, които са предназначени за паркове. Тоест, има ли изобщо такива? Основен проблем на бюджета е почти като всяка година е недостатъчните приходи от собствена стопанска дейност на общината. И тук, за да може да изпълним всичко това, което искаме, и отчуждаване, и строежи на пътища, и ремонти, за да може да го изпълним всичко това, трябва да има някакви приходи. И общината, като бездейства буквално, тя казва, ще си осигуря приходите, като разпродавам каквото има. И затова казваме, че основен проблем на тази година на бюджета е първо предвиждането на разпродаване на общински дялове от дружества, дялове и акции от дружества. Това е безпрецедентно. Никога общината не е продавала дяловете си участие в общински дружества. Няма пари. От тук ще търсим приходи, за да може да осигурим ремонт на 2 улици, да кажем. Другия начин, по който общината търси пари, е като разпродава общински парцели. Ние казваме, че трябва да придобива, а ние реално се сблъскваме с ситуация, в която общината продава и не залага нищо за придобиване. Точно така. И в момента, в който разпродадем и тези малки парченца, дори са малки парчета, ние отваряме първо вратата за презастрояване, защото да, може с парцел от 180 квадрата да не може да направим нищо, но когато го продадем на съседа, който има вече 200 и няколко квадрата, то тук той прави голям парцел, достатъчно голям парцел за застрояване, т.е. ние му подаваме ръка, за да може да застрои. Да, това, което Това е едното. спорим постоянно. Когато са за малки парцели. Да. А когато общината продава малко по-големи парцели или сбор от няколко малки парцели на някакво конкретно място в един квартал, както има такъв случай сега, тук пък общината се лишава от възможността след време да реализира паркинг, парк, детска градина, детска ясла, училище. И когато дойде въпроса къде да направим паркинг, общината казва, ние нямаме терени. Нямаме, защото сме ги разпродали. Разпродали сме ги и не сме го направили така приоритетно да започнем да придобиваме, защото казваме няма пари, но така ли е наистина? Сега за този въпрос го задавам и на колегите. Не става Или няма пари в общината? Да, в смисъл, виждаме ли, свидетели ли сме на това как се харчат пари за по-малко приоритетни проекти от това, примерно. В случая за мен това е изключително приоритетно да придобиеш последните големи зелени площи. Примерно има на гребната база до парк Отдих и култура, голям терен, който по принцип чака отчуждаване. Остров Адата. Има и други такива последни останали незастроени, отредени за озеленяване площи в града, които естествено нуждаят се от пари за отчуждаване, но въпросът е, не трябва ли просто приоритетно да мислим за тези? Това не е ли важно за града да го мислим нали, на фона на други разходи, които правим? Вече нали, там ако се отплеснем на тема какви други разходи прави общината, които може би не са толкова важни. Изцяло планирането на разходването сега като семейен бюджет. Да. Правиш си сметка, кое ти е жизненно важното и за него трябва да осигуриш пари първоначално. Оттам нататък всичко останало, да кажем, е лукс. Само, че гледаме, че общината прави много луксозни разходи. Ще дам пример с построяването на новата сграда на княз Александър I. Тук има голяма част, която е държавно финансиране, но първо, че е изключително дразнещо, когато някой каже, това не са наши пари, това са държавни пари. Те държавните пари са наши пари. Са наши, да. Да има средства осигурени от държавата, има и част от нещата, които ще бъдат платени с местни приходи тук от полиския бюджет. Прави впечатление, че за проект, който може би няма да бъде одобрен от Министерството на културата, ние сега по договор ще платим 450 хиляди лева. С 450 хиляди лева ние можем да си купим 2 терена на гребната база.
Съвсем елементарен пример давам. И като правим такива разходи, аз не казвам, че строителството на нова сграда за училище Не, в е никакъв излишно. случай. Аз казвам, че е излишно да дадеш пари за нещо, което няма да се реализира. Защото Абсолютно. този проект, за който ще платим 450 хиляди лева, е много вероятно да не бъде одобрен от Министерството на културата, да трябва да се прави нов проект, трябва да стартираме цялата процедура от начало и това ще бъдат хвърлени на вятъра пари. Абсолютно има доста такива разходи, които повдигат въпросителни. За един от тези разходи говорихме с и колегата Йоно Чепилски в предната серия. Много са така, като отвориш бюджета, виждаш едни такива недомислици, въпросителни. И когато питаме, абе, наистина ли това в момента е най-важното. Реално буквално е така. Или пък вие така сте си направили проекта, в случая е много добър пример с новата сграда на княз Александър I. Вие така сте направили, че тия пари ще изчезнат. Има и много, много, много такива примери и това, което каза, семейния бюджет. Също времено държавата, айде така, пак нали да кажем държавата и ние. От държавата миналата година ни осигуриха възможност да се дофинансираме проекти, които се изпълняват тук по договори, които вече са сключени, т.е. ние да получим едно целево финансиране от 100 милиона лева. Ако беше правилно планирано. Абсолютно. Това е И един от Закона най-големите. за държавния бюджет казва, ако ще реализираш строителството в тази година, ще ти платим 100 милиона лева. Ще ти платим толкова, колкото можеш да реализираш тази година. И вътре погрешно, съвсем погрешно се заложиха проекти, които няма да се реализират тази година. Двата стадиона Ботев и Локомотив няма да се реализират през тази година, а те ангажираха 75% от тези 100 милиона лева. Те ангажираха 75 милиона лева. Тия 100 милиона ги загубихме почти. Да, защото можеш вместо тези два стадиона, не по принцип, а за тази година, те просто нямаха готовността да бъдат реализирани през 2024 година. И буквално блокираха 75 милиона лева. Тези 75 милиона лева можеха да бъдат използвани за нова сграда на 2-3 училища, можеха да бъдат използвани за много други належащи ремонти на улична инфраструктура, което също е голям проблем в Пловдив. И то за неща, които могат да бъдат реализирани през 2024 година. И ние през 2024 година взехме малко от тези 100 милиона лева, вместо да вземем всичките 100. Така, и с две думи, това, което да обобща, е, че има ли пари? Общината казва няма. Нашето мнение е, че не е вярно. Значи става въпрос пак за оптимизиране на разходи. На първо място, наистина, менажиране на проекти, защото това наистина е голям проблем. Как си менажираш проектите, как ги залагаш, много примери има, за да наистина тия пари да ги изхарчиш по предназначение. Тогава изведнъж се окаже, че всъщност могат да се намерят страшно много пари, които да се използват. И тук вече приключвам. Както ти каза, много ми хареса. Първо се харчи за жизненно важните неща в едно семейство. И реално, ако похарчим за паркове, реално си оправяме здравето, нали? Така е идеята, че тия паркове, като ги запазим за общината, станат общински завинаги, поне ще сме спокойни, че ще имаме. Не, няма да имаме веднага чист въздух, но със сигурност шансовете да имаме чист въздух ще са много по-високи. Оттам здравето и жизненно важните нужди на всички пловдивчани. То така излиза реално. Така си. Да не давам други примери с начина на хранене в едно семейство. Така. Да, за да приключа тук по тази тема, понеже малко прескочихме, но пуповете трябва да са, регистрите трябва да ги има, строителните разрешителни трябва да ги има. Защо? Обяснихме и дадахме много примери. Единственото нещо, което ако може би трябва да споменем, защо говорим за отчуждаване на зелени площи, което го няма в бюджета. На първо място заради давността, заради това, че такът срокове, че има някаква опасност отчуждаването в смисъл да не се случи, когато тези терени да бъдат застроени. И на второ място да обясним защо отчуждаване, а не просто покупка на свободния пазар и каква е разликата и защо миналия мандат ние толкова се бунтувахме и дори гласувахме против предложенията на кмета тогава да се закупят терени. В случай ставаше въпрос за терен на парк в парк Одив култура. Каква е разлика? Значи, първо, отчуждаването, дори да
Дори да има съдебни обжалвания и така нататък, то в крайна сметка реализира пазарна стойност, която е обективна. Абсолютно. Докато куpo-продажбата е въпрос на договорки. А тези договорки, първо, никога не са явни, второ, никога ние не можем да бъдем наясни, няма да получим яснота, няма да получим оценка на договорената цена, дали тя е пазарната или не. И ще останем с някаква цена, за която някой с някой се е разбрал и се е стиснал ръцете. Ама така е, да. И това в крайна сметка твърде често, понеже се харчат обществени пари, а не лични, а, тук обикновено управлението на община Пловдив не се бори твърде много, за да постигне по-ниска цена. Ама не, аз ако съм Иван Иванов, както ти каза, и ако на терена е мой, и по принцип не съм задължена да мина процедура по отчуждаване, а някой каже, дай да ти купа терена, аз ще кажа, ми той струва каквото искам, ще кажа. Да, това е безспорно, да, така че права си абсолютно. Ако не съм задължен Да, да продам на пазарна стойност, тогава ще измисля моя. абсолютно. И това беше нещо, което на нас така предизвика доста полемики предния мандат и сега се сещам да коментираме набързо. Може би ще трябва отделно да се срещнем, да припомним тази история, защото е много дълга и още болезнена за мен, за теб и за много граждани. А, Отчуждаването беше единствения за нас възможен път и то отчуждаване срещу парична стойност, защото имаше там един друг казус, когато наистина се отчужди селен терен, само че чрез заменка с други имоти, нещо също, което също се противопоставихме много сериозно, защото тогава смятахме, че така, има други проблеми с как са оценени другите седемте имота, с които заменихме друг парцел, така че връщам се и приключвам. Отчуждаване на зелени площи сега в бюджет 25 не виждаме в размерите, които искаме да видим и наблягаме, че това до голяма степен се дължи на факта, че общината си първо не е заделила парите там, където може да има отчуждаване и второ не си е изпълнила и процедурите, свързани с подробните устройствени планове и така нататък, за да се осъществи реално отчуждаване, за да може да придобием ние зелени терени. И напротив, ние всъщност продаваме общински терени тази година, ще го видим. И ако не сме достатъчно внимателни, можем да изпуснем зелени площи. Пример за това е онзи терен, който подадах като пример наистина от близо до гребната база. Не близо, на брега на гребната база, за който се предвиждаше поставяне на преместваеми съоръжения. Законът казва, че когато предвидиш подробен устройствен план, в който се поставят преместваеми съоръжения, този терен не може да бъде отчуждаван. Ние тогава, ако бяхме гласували това, щяхме да изпуснем възможността този терен да стане парк изобщо. Според теб имаше ли там замисъл или по-скоро случайно се получи така? Аз винаги съм малко по-голям фен на теориите на конспирациите и винаги нещо се опитвам да измисля дали е имало нещо задни сметки там, но да. Така че тук ще трябва да проследим отново, и пак защо е важен регистър на подробните устройствени планове. Ще трябва да намерим подробен устройствен план, да не се окаже, че вече има одобрен подробен устройствен план от кмета за зеленина и за отчуждаване и да са започнали да текат срокове. И ние, когато не знаем и не бутаме и не натискаме, а общината си мълчи и регистъра е таен, ще изтекат сроковете и наистина ще го загубим този терен като възможност. Много добре ми припомни нещо, което е изключително важно да обясним и нещо, което аз лично особено предния мандат се сблъсквах постоянно като проблем. Хората не са наясно, че голяма част от подробните устройствени планове, плановете не минават през Общински съвет. Че те се случват с заповед на кмета, с решение на ЕСУД, който е експертният съвет по устройство на територията, който е орган над изпълнителната власт, няма общо с Общински съвет. И че общинските съветници, Общински съвет се произнася само по планове, които са свързани с смяна на предназначение и с някакъв вид общинска инфраструктура. Водопроводи, Или за квартал. регулации. Не за отделни имотчета. Така, това е изключително важно, хората не го разбират. Като кажат, вие това защо сте го одобрили? Или защо не сте ни казали? И ни казваме, той ние сега разбрахме. Защо не сте оповестили, ние търсим информация в регистъра, ако изобщо получим такава. Ама ние не Ние не знаем. знаем,
че са одобрени, за да знаем как да реагираме и на кое да реагираме. Изобщо не минават през нас и то са много, много, много такива скандални попове се случвали назад в миналото, които не са с заповед на кмета. Защото не касаят никакъв вид общинска инфраструктура, пак казвам, който нали, по задължение, по закон трябва да мине. Общинските съветници решават, когато произнасят се, когато става въпрос за такъв вид попове. И много така неща са случили, бомби се изригвали назад в миналото, защото кмета и, пак казвам, органа е суд, който няма общо с нас. Това много пъти да се налага да го обясняваме. Не сме ние. И хората обаче на нас се сърдат. Ами, почти всички хора, с които се запознавам и които ме търсят за нещо, казват: ти нали работиш в общината? Да, ти нали си общинарка. Това също много чувам. Общинарка си, ти знаеш. Наистина, хубаво е да стане ясно, че ние сме друг стълб на властта. Да, единствено законодателната... Ние сме като в парламент. Националния парламент, докато всички решения, които се взимат на ниво министри, на ниво премиер-министри, парламента изобщо не стига до тях. Ами да, не знам. Хубаво е тези неща и повече да ги говорим. Не случайно ги правим и тези видеа. Аз наистина забелязах така назад във времето и съм един от ентусиастите на тези ни срещи и видеоразговори, именно защото нали, с времето разбрах, че има така основни неща, които нямат разбиране в обществото. Е хубаво да ги обясняваме. Приключвам само с само да вметнем, че този регистър на попове, евентуално се надяваме, когато почне да се работи по географската информационна система, да бъде интегриран в нея. Там по темата за географската информационна система имаме да говорим, защото вече има избран изпълнител на поръчката, но все още не сме анализирали документите, как е протекла тя, на базата на какво е избран изпълнителя, който ще изпълнява поръчката, така че и това нещо ще го коментираме скоро, се надявам. В следващия епизод. Да, в следващия епизод. Мерси, Веси. И аз мерси. Ще си говорим скоро пак. Много добре обясняваш.